Дето Дунав лудотича из Дунавската равнина и в Черното море се вива от стари, древни времена. Там, дето добро джулюле, узрели косове и ве свободни горди знамена. О, там е моята страна, там, дето се издига рила, накичена с вентил сняг, там, дето лодка леко крила лети над морския ни бряг. Там, где пиринът с кръв беле и струна легендарна пе и своята плодна долина, о, там е моята страна. На 2 юни
За 147-ми път почитаме паметта на Христо Ботев и на загиналите за свободата на родината. 2 юни е паметна дата на българския свободолюбив дух, на всички достойни личности, пренебрегнали себе си в името на родината. В онова дълбоко време, когато духът на земята витаеше тайно, само край скатани дебели зидове, когато огънят чепнеше тъжни приказки на оцелели старци, когато безкрайната нощ на безмолвието преваляваше и скоро трябваше да дойде зазоряването. Те искаха да затулят слънцето. Те искаха да превърнат земята ни в пепел. Те искаха да затрият българското име. Те колеха. Те грабеха. Те палеха. Те убиваха. В това дълбоко време нямаше слънце, но имаше надежда. Нямаше свобода, но имаше жажда. Нямаше България, но имаше българи. Има личности, които идват на този свят със знаците на своята предопределеност. Христо Ботев е измежду тях. Едва ли има българи, който да не знае това име, да не познава лика от старите фотографии, с високо чело, орлов поглед и буйна брада. Едва ли има наш сънародник, който да не знае къде и как е загинал поетът. Едва ли има българин, който не е изричал неговите заветни стихове. Тоз, който падне, бой за свобода, той не умира, него жалеят земя и небо, звяри природа и певци песни за него пеят. Гордо вдигната глава, той тръгна към върха висок, свобода да ни дари. Водител на българския род и водач на целия народ, пое по труден път суров и пълнен с мечти, и светли идеали да брани роба от душмани. Душа дава за наука, за добро и за сполука, той е той герой-победител, словесният двубой с народния мъчител. Душката нощ се е навела да целуне великият син. Самодивите в бяла премяна и орелицата от звездния свод са останали живо предание в душата на моя народ. Промолвим ли България само, ние виждаме Ботева жив. Той стои върху нашето знаме, легендарен, безсмъртен, красив. А земята ни тъмно кафява. Страшна ботевска силата и враговете, кого ще смущават, те в Българио, кой ще смути?
ветровете кръстосват над вола и обвиват с вечност върхът. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния смисъл на думата. Пламенни думи
и една въздишка. Уважаеми жители на община Петрич, 147 години изминаха от деня, в който едно сърце беше поразено и едно перо остана безжизнено върху белият лист. 147 години подвиг, саможертва, сила на дела и на думи. Земята ни всеки ден продължава да усеща ботевите стъпки, да чува гласа на революционера и неговите четници, да плаче като майка. За Христо Ботев и денем, и нощем кръвта се ядно в жили вълнуваше, пронизваща страст и революционно вълнение, привързаност към България и борбата за свобода. За своето отечество Христо Ботев остава до днес жива сила и знамен. С творчеството си продължава да зове, въздигнат във вечността, да пленява и да вдъхновява. Уважаеми петричани, духът на Христо Ботев продължава да броди из родната земя, продължава да бъде във всеки от нас. Неговите думи остават безсмъртно писмо, което винаги ще пробужда за смелост и за решителност. Скъпи ученици, помнете, четете и препрочитайте за делото на Христо Ботев. Пазете неговия лик като вечен символ на българското бунтовно сърце, на българската култура, на българската свобода. Благословен народ сме ние с герои като Христо Ботев и всички други, тръгнали и дали собствения си живот, за да има днес свободна и независима България. Радостта ми няма граници, които наумя, че моята молитва се сбъдва. И се сбъдна Ботевата молитва. Поклон пред героизма на Христо Ботев и на загиналите за свободата на родината. Петрич ще помни. На 2 юни нека да сведем глави за поклон, да облекчим с цветя и венци, лобни места, надгробни плочи, паметници, братски могили, приютили за вечен сън, знайните и незнайни герои, отдали живота си за свобода, мир, щастие. Цветя и венци в знак на почет и признателност поднасят кмет на община Петрич. Thank you.
училище Братя Миладинови 1914. Център за подкрепа личностното развитие Общински детски комплекс Петрич. Детска градина номер 3 Детелина. Първо основно училище Кочо Мавродиев. Средно училище Никола Вапцаров. Трето основно училище Гоце Делчев. Четвърто основно училище Христо Смирненски. Средно училище Антон Попов. Профилирана гимназия Пейо Яворов. Професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров. Професионална гимназия по механо-електротехника Юрий Гагарин. Образователен център Делфин. Център за настаняване от семеен тип Първомай. Център за настаняване от семеен тип Петрич. Център за обществена подкрепа Петрич. Дневен център за деца с увреждания Слънце. Дневен център за лица с увреждания Надежда. Дружество на хора с увреждане. Граждани и граждански организации. Thank you.
всяка година, точно в 12 часа, под небето на България, сирените вият и плачат. Техният смразяващ писък карат всички да застанат неподвижно в едноминутно мълчание. Цяла майка България прави панахида на онези, които не са между нас, онези, които могат без нас, но ние живите не можем без тях. Поклон пред подвига, мъжеството, саможертвата на всички, които с кръвта си написаха историята на България. Сърцата носим Ботевите песни, в душите ни стена е любов и неговите стихове чудесни разтърсват ни с мощта си като зов. В стиховете римите се леят и малки, и големи ги четат. С творчеството му се учат и живеят и днешни поколения растат. И как сме горди, че земята... Как сме горди, че земята, в която битката гърмя, отечеството наше свято се казва Ботева земя. Благодарим на всички граждани и гости, които почетоха днешния ден. Музикално-литературната програма бе подготвена от ученици на 4-то основно училище Христо Смирненски.